Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Преди да започнем, ако не сте видяли, вдигнали сме ниво и сме изкарали кешовица, така че днес ще правим подобрения по нашия магазин, а вие ако желаете още на играта, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Така, първото нещо, което искам да направя е да купя ето тази част на там и да разширим нашия магазин, защото блъсканицата е просто скандална. И е толкова неподредено, че направо ми е лошо. Преди това да видим, оле-ле, имаме неща за плащане, които съм забравил да платя. Секция 9 струва 16 000. Аз 9 или 10 казах, не знам, но 10-та струва 20 000 и ми трябва 37 ниво. Въй. За това ще трябва наистина много да се потрудя. Това какво значи, че разширих само с едно нататъка? Вау! Е, аз направо прекалих. Поне ще мога сега да направя ето така и да вкарам нови рафтове, че наистина не ми стига пространството. Опалянка. Сега, в дъното обикновено на големите магазини седят ето такива препарати. Затова дайте да ги наблъскам тук моите препарати. Ето така. Имаме ли други? Мисля, че не. Тук имаме още препарати и шампуани. Слагаме от тази страна. Тук слагаме чайчета. Ще наредим солта. Ето, да. Сега ако го вкарам, ще бъде цяло чудо. Няма да мога да го вкарам. Уау! Искам рафтовете, които са един до друг, просто да имат смисъл. Не че солта е много смислена за кафето, но до тях в момента има захар. До захарта е хубаво да има сол. И така по-лесно ще се ориентирам. Ако сега, например, имаме празен рафт, на който няма картофи. Еми, добре, смятам, че горе-долу го подредих. Все още не по най-добрия начин, но лека по лека нещата се оправят, както може да видите. Тук имаме сол, много захар, мед и като цяло продукти, които могат да се използват в чай и кафе. Да, това все още е захар. И така съм ги наблъскал тук нещата. Като тази сол, когато се изкупи, просто ще я разкарам от тук, тъй като не съм я видял, че има и на този рафт. Отзад можем да видим няколко вида паста, заедно с ориз. Който ориз трябва да заредя, между другото, защото нямам. Тези кексчета не трябва да са тук, но тъй като са адски много и в момента няма да е удачно да ги подредя някъде другаде. Тук отзад имаме всички видове брашно с мляко и шоколад, които по принцип са сложени ей така. От тази пък страна можем да видим всичките видове сосове, които имаме, заедно с олиото и зехтина, плюс фъстъченото масло. Сега ви прекъсвам, за да ви напомня, че тази събота от 15.00 в моят стрим канал ще се проведе третата Vivacom Game On битка срещу Цецо Хевана. А резултатът в момента е 4-4, а аз за пореден път успях да го поразя в предварителните битки и той трябваше да изпълнява едно доста забавно предизвикателство на Fortnite. Както чухте, играта е Fortnite, а там и двамата сме напълно неутрални, но аз ще дам всичко от себе си да го победим и да му вземем гигабитовете. А вие, за да ми помогнете, може да отидете в линка долу в описанието и да гласувате с хаштаг Team ShadowHex и да ми спечелите предимство за първата битка. Също така в профилът на Vivacom ще може да откриете и двете чащи раздавания, едното, което е за Samsung Smart часовник
а другото е за 360 Hz монитор на Samsung. Всички линкове ще откриете долу в описанието, а сега да се връщаме към играта. А тук, както казах, оставях всички препарати и зърнените закуски са самостоятелни, като осъзнавам, че ми липсва рафт за картофи, така че специално сега ще поръчам един рафт за картофи. И смятам да го поръчам ето такъв ъглов. Поръчваме много картофи. Мисля, че от това нямахме и още нещо. Направо на един път. Ето тъй. Това са картофите. Тях няма да ги пипат, тъй като няма къде да бъдат поставени. На този ъглов рафт. Ей, сега ще му намерим мястото. Нарочно ли са го сложили това малко ръбче, за да ми пречи? Гадове мръсни. Така, опалянка. Добре, добре. Изглежда готинко. Давайте да наредим картофите. О, what? То самия рафт обаче е по-малък. Това е много гадно. Гледайте по колко малко събира. Аз те поръчах ли повече картофи? То да не би да ги прибра някъде. Нямам представа. Но спокойно мога да взема още 3. Да, този го докопа някъде. Не знам къде. Сега ще видя дали някъде из магазина реди или си ги краде за себе си. Майко мила. Аз картофи не виждам никъде да има. Аха, ето къде ги складира. Не отваря ни кашони. Добре, отваряме нашият магазин. И нека клиентите заповядат. Като пак казвам, това не е финалната подредба, но за момента е тази. Като аз мятам, че днес ще мога да ги избутам до 30 000 преспокойно, защото наистина имам доста запаси. И единственото лошо е, че изобщо не следя парите, но както казах, не мога да се занимавам и с това. Тази дървена обстановка, дали да не я сменим? Едни бели плочки. Я да видим как ще стоят. Така, разопаковаме и... Аз не знам как... Аха! О да! Доста яко става. Определено ми харесва. Но ще трябва да се охарчим. Нищо. Ще инвестираме малко пари, за да подобрим нашият магазин. Така, купувам направо за 1000. What? Кой ги оставил така, бе? Въй, това е несериозна работа. Ще се оплача. Как ги бяха нахвърляли? Колеги, изхвърлете кашоните, ако обичате. Ей, сайдвам. Чакайте, че аз съм и майстор на гипс картони. И, охо, мале, колко яко става. Добре. Дължи малко пари ние тук. Тъй. Абе, защо всеки път по навик затварям касата? А нямам представа на какво се дължи. Виждам, че тук обаче... А, добре, хвана ги. Сложих и на тези места. Нашите колеги явно няма да ми помогнат с изхвърлянето на тези кашони. Затова трябва да се взема сам явно. Обаче много малко плочки има в един кашон. Мали ли? Май доста повече от парите, които предполагах, ще заминат. А така, пазарувай, пазарувай! Пий на воля, братчето ми! Тази страна е почти готова. Общо взето, да. Мисля, че още около
3000 ще трябва да похарча. Купуваме то така макс. Ау. Нищо, поне дава поинтс. И стените ще трябва да сменим. Че това жълто нещо изобщо не ми харесва. 79 и 38. Оп, заповядай. Too expensive. Я, не се оплаквай. За толкова голяма верига магазин цените са топ. Как не те е срам да го кажеш. Интересно ми е колко от вас са от хората, които да речем пазаруват в някакъв магазин и видят, че дадено нещо е да речем с 1 лев или 50 стотинки по-скъпо. Взимате ли или не го взимате? Защото аз съм забелязал, че много баби пират цените и да речем, ако нещо е съвсем малко по-скъпо, не го взимат. Аз не мога така. Искам ли нещо, взимам го на секундата. Тъй. Сега. Да обзаведем нашият магазин с тези нови готини плочки. Значи House Flipper, само че в магазина ми. Надявам се това да вдигне рейтингът и да докара нови клиенти. Така. А е всъщност, може и да остане някоя плочка, не знам. Оле, колко много чипс. Добре. Поизкупиха го. Това значи, че затварям касата. И сега чипса къде ще го вкарам? Оу. Паста трябва да купя, кетчуп. И от тези. Добре. Паста. Сега не помня дали от тази обаче. Кетчуп и от двата видя... видя. От двата вида ойл. Тъй. Проблем. Това нещо е тук отзад. Ай... Къде да годя на този хладилник? Добре, от тук се минава. За момента нека седи тук. Че... Той ме напряга, за жалост. Не знам къде мога да бутна чипса, обаче. Може би срещу ето тези тук. Ще бъде най-логично. Да го вкарам. Кеговете са на свършване. Нека заредим. А тук къде се пускаше лампата? Нямам представа. Добре. Взимаме кегове. Навън е тъмно. Уличните лампи явно също не работят. Чудно. Едвам светят. Още плочки. Аз трябваше тях май да ги наредя извън работно време. Ама нищо. По улицата. Не знам как колите не са ги прегазили. Ей! До края на този епизод може би ще стана 34-то ниво. И трябва да разцъкам играта на лайв, за да мога да вдигна някое друго ниво. И да събера още повече кинти. Защото само с клиповете наистина ще бъде много трудно вдигането. Така, почти сме готови. Ей, плочките горе-долу свършиха. Почти целият магазин е сменен. Това ли е последния кашон? Да. 2000 долара в плочки си заминаха. Ей, тъкмо щях да кажа, перфектно съм го преценил. Обаче, като гледам, ще ми трябват може би още един или два кашона плочки. И сме готови. Така. За утрешния ден ще ми трябва доста туалетна хартия и два рафта. Добавяме туалетна хартия, два рафта, като... Единият рафт отново ще бъде агов. Ето така.
А мога да избера и цвят. О, това е нещо ново. Изобщо не забелязах, че има и цветове. Ама нищо, те така са си топ цветовете в момента. А, малко лампи. Ще е нещо много тъмно там в едната част. Така, приключваме днешния ден и често казано, дори мисля, че сме на плюс. 5 продукта не са били намерени. Кои са тия 5 продукта? Нямам представа и как така не са били намерени. Знаете ли, че в момента сигурно... липсват продукти. И аз не знам кои са. Добре, поръчвам това. Аговият рафт идва ето тук. Чакай бе, колега бе, къде се Диана пък ти? Мръдни малко, пречиш ми. Ето така. В този ъгъл. А тъй. Доста по-добре. И тук сега имаме този рафт. Между тези ще има малко разлика, ама нищо. И този тук. Който ще постави от тази страна. И там би ми се искало да наредя двата вида чипс. Първо нека вземем този. Бързо, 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 бързо. Те да не пипат. Единият чипс. Мали. Той едва се събира. Така. Готово. А тук дали ще го съберем в един кашон? Да, събираме го. Добре, опаковаме и връщаме в склада. Разкарваме тези. И сега остана другият вид чипс. Да заредим. И трябва много, много тежко да си поиграя с това да видя кои продукти имам и кои нямам. Пренасяме това от тук на там. Официално хлябът вече е чист. В смисъл, имаме другите стени работи. А, не, имаме и тия картофки. Не мога да ги събера тук обаче. Теям. Това е лампата. Ето така. И още една ще ми трябва. То две май поръчка. Идеално. Боц. Всичко е осветено. А сега е време да си поиграя и да видя кои продукти липсват. Сок тябълка. Ох, честно казано, май ще бъде по-лесно, ако гледам по рафтовете. И ако видя, че някъде има... мляко. И още нещо тук виждам, че е малко. Този вид риба. Еми, да отваряме в такъв случай. И да видим. Ще следя клиентите изкъсо. За да видя дали се оплакват, че даден продукт го няма. Трябва ми само, че от този хляб, дето е за сандвичи, или поне така се води. Той е поскъпнал, даже гледам. Тъй. Хайде, който разбира, тук се спира. Между другото, може да давате идеи долу в коментарите. За име на магазина, тъй като знаете, че вече може да си сменя името на магазина. Нека следим тази жена. Обикновено жените взимат по-различни продукти и такива, които ги няма. Е, тя сериозно ли дойде само за един шампуан? Аз тук да ти приличам на козметичен магазин. Аз заредих само два продукта, които нямаше.
А те ми казват, че няма цели 5. Което значи, че 3 все още се губят там някъде. И ето го единият продукт. Единият вид кафе. Липсва. Ето така, $170 за кафета. А, липсва пък тази купи от някъде такова кафе. Много интересно. Да. Точно това. Свършило е. О, този не намери нещо. Не видях какво обаче. Ах ти! Много за малко. Това нещо трябва да го оправят и да го казват на касата. А не да отидат на витрината и да кажат, това уня. Кой ще му върне, кой ще им обърне внимание? Наблюдавам ви. До сега само един има, който се е оплакал. Всъщност двама. Единя беше за кафето, ама то вече е заредено. Добре. Като мога да намеря още място за тия кафета. Секунда. Къде седят те? Кафе. Нямам никаква представа. 80-ти? Леле. Опа. Нещо не цъкнах като хората. Като ме дърнете за толкова малко продукти, направо ми се реве. Не искам да знам къде се складира кафето. Те май го заредиха цялото всъщност. Добре. Няма лошо. Сега ще поръчам още и аз ще го разпределя. Ето така. Ще жертвам тези $57. И просто искам да кача и на горния трафт. Ето така. Супер. Тук виждам, че захар липсва. Добър ден, господине. Охе! Какво ще правиш ти, бе? Толкова много продукти за толкова малко пари. И после съм бил скъп магазин. Как не ви е срам да го казвате? Захар да заредим. Ето от тази. Ох, аз не мога да мръдна с парите. Хем съм много зареден, хем май не съм чак толкова много зареден, не знам. Моля, добавете някой, който да се грижи за това дали има дадени продукти и дали няма, защото той не се търпи. Твърде много неща движа сам. Опаля. Добре. Айде, мадам. О, суши. Мале, приятели ми се суши. Тази ма идва от лекарския кабинет. За един бърз снакс. Водка. Иха. Това мусака ли беше? Която не знам кога последно съм зареждал. Честно казано. Да разгледаме на бързичко. Мляко. Трябва да поръчам. Има хора, които пазаруват твърде еднотипни продукти и много бързо ги изяждат. Сега забравих какво трябваше да поръчам. А да. От ето това мляко. Така. Справям се чудесно. По принцип, много ще си улесня живота, ако затворя моята каса. Но то това е чара на играта. Да съм и касиер. Ако оставя всичко да се случва автоматично, мех.
Няма да е моето. Оле-ле. Рис. Паста. И още паста. Ей, сега зареждам. Мале! От всичките. Пица. А, твърде скъпа, добре. Има я. Важното е да я има. Дай на тоя му е твърде скъпа. Я да видим ся. Пастата е поръчана. А така. Правилно зареждаш. Радвам се да го видя. Ма днес като че ли май много са ме напънали мен. По-малко използват другите каси. Аз не знам какво нещо затруднява ли ги. Тук. Кегове и бира. Само че утре трябва да ги заредя. Ето тези. Добре, направо затварям магазинът, тъй като доставките вече не бачкат. И ако нещо свърши, ще има недоволни. Бум! Така. Абе, натрупахме някой лев. Плюс, че заредихме доста магазина. С последните клиенти... Не знам дали няма да направя ни бързи 500 долара. Сега ще видим. Ето така. Да добавим туалетна хартия. От черното кафе 700 долара. Аз какво толкова съм добавил? Това е последен клиент. Не, няма да мога да ги... А, не, съ... не е последен, не е последен. Още 3 са добре. Има шанс да избутаме до там. Да видим. Много шоколади. И сушита. Бум. Да видим. Колко е пълна турбичката на този. Тия сладоледи в склада, не знам как не са се разтопили, ама... Те седят там от няколко години. Охо, 100% ги правим. 170. Бум. Let's go. Така. Един продукт не е намерен. И това беше кафето най-вероятно. 46 доволни клиент от общо 54. Останалите да си гледат работата. Така. Поръчваме тези неща. Като искам аз да взема някой. За да ги разпределя. Аха, ето тези точно. Добре, искам да ги сложа от тази страна, за да ги гледам. Че... Така или иначе... От тук няма какво да сложим. Затова по-добре да стоят от тази страна. За да ги наблюдавам. Добре. Шампуан изглежда, че имаме. Мистър Пропър Коретол. Еми, може от него... От шампуана. От него, от шампуана, от брашното. Сол имаме, черен пипер. И от солата. Аде? Не знам коя. Черен пипер. И брашно. Така не ми стигна място за последното. Изчакваме малко колегите да заредят и отваряме. Еми, ето че колегите са готови. Време е да отворим и... Често казано се чудя дали още от днес да не започна с пребоядисването. Но, хайде не.
от другият път. Опалянка, купувам още малко. А за тия какво, няма място ли? Буквално има празни рафтове. А този защо? А защо го прибра? Аха, то не е разпределено надолу. Готово. Вече е разпределено. Започвай да редиш. Да видим колко доволни и недоволни клиенти ще имаме днес. Мистър Пропър забравих да добавя. И може би туалетна хартия. Тъй. Тя си е скъпичка, но... доста си я купуват. Страх е да не останат без. От това тук виждам, че няма много. Затова дайте. Лошо. Нямаме рафт. Трябва ни рафт. Сега ще купим. Там до чипсовете. Абе не, всъщност... Да, по-добре до си... по-добре до чип... по-добре всъщност до чипсовете. Да не го вкарвам долу в дъното. С картофи е така, че де е на едно място. Ей, колко скъден пазар, госпожице! Не ви е срам. Сега най-вероятно той е прибрано някъде. Ето го. Успях да го открия. И да прередим. Така набързо. Един клиент малко ще го забави, мама. Ще изтърпи, няма къде да ходи. Това ще го оставя тук на колегата. Те ще го подредят. 6 стотинки. Ти е баваш ли се? За 6 стотинки той изкупи мусаката, ненормалник. 95. Цак. Тя мусаката къде седи? А какво е? Ето я. Да купим. Отдавна не сме купували. Той може да е взел и развалена. Леле, те сега като сложат срок на годност. Мали ли? Тогава не знам какво ще правим. Аз това не знам как ще го добавят като апдейт. То ще щупи икономиката супер много, ако го направят неоптимизирано. Да се надяваме, че ще бъде адекватно направено. И ето този чипс. Аха, от него имаме. Просто трябва да изчакаме да се изкупи. Така, пиленца. Ще готвиш пирешко на децата, ми се струва. Айде за 2 стотинки дърпай. Картофки и пирешко трябва да купим ние сега. Опа. И пирешко. Още повече в склада се надявам срокът за годност да не тече. Че ние имаме доста неща на склад. А и по-трудно ще си изкарват пари така. Айде 35-то ниво. Следващият път разширяваме магазина още един път. И мисля, че трябва да можем да вземем нов лиценз тогава. Я да видим. Сметките. Пак забравям да ги плащам. Чак на 42-то ниво. Нова белина. Нещо за почистване. Диш, лошър, таблетки, клинър. Да, още взето неща за банята и кухнята. Тези ще имат тежка нощ. Тежка пиянска нощ ги чака. Точно ги връщам до стотинката. Цепя я. 55 и 33. Доста интересна, доста интересна сметка. Абе, днес нещо много бързо мина този ден.
What? Аз току-що започнах и вече свърши. Имам неща за зареждане обаче. Hot sauce. Кетчуп. Хумус. Някакъв кашкавал. Секунда. Кой беше? Ето този. Първо него. Хумус. Хот сос. Кетчуп. И... пастъчено масло нека вземем. Малко побърках май работниците. Изобщо не забелязах, че няма. Сега ще се оплачат клиентите, да? Ей, водката почти свърши. Каква добра новина. Така. Опа! Този за малко да му взема една хубава парична сума от сметката. Това е просто сода. Ето така, как върви отвън. Добре. Бързо работят момчетата. Ще ми трябва още един такъв работник обаче. И този се готви за някаква вечер. Купунджийска като чили. Оп, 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 оп. Така. Взимай. Тъмън човек да стане, да свърши някаква друга работа и веднага го хващат за гушата. Затворено. Да видим как вървят щандовете. Добре. Най-много един-два продукта да не са намерили. По-важното е да не се оплаква, че са скъпи. И тези, които са скъпи, трябва да ги намаля. Така че никога да не се оплакват. Каквато и да е цената. О. Няма да ти дам толкова голям бакшиш, съжалявам. За малко. За малко щях да се шием много яко. Така. Мали. Ние нещо закотвихме с парите, обаче. Не мърдаме много-много. Това не ми харесва. С хилядарка на ден едвам. Това е защото купуват различни продукти и тези, които съм заредил, не са ги изкупили. И те си седят като... ей, тя тука пица. Не знам кога последно съм я купувал. Да я зареждам. Останаха ли клиенти? Не. Всичко свърши. Този можеше да влезе, ама е затворен. Но добре. Теглим чертата. Само един продукт не е бил намерен. И знаем кой е бил той. И сме на загуба. Вау! Не върви добре този бизнес с този магазин. Дали ще фалираме, не знам, но имаме още доста нива за минаване и... я да проверим. Кой беше макс нивото? 90-то. Преполовихме горе-долу. Надявам се да не приключваме, а да успеем да го довършим. А вие, ако искате още епизоди на тази игра, харесайте видеото, напишете долу в коментарите идея за име на магазина и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!